Ако искате да си купите мощен геймърска компютър като моя, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода G47 за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка от линка в описанието или използваща кода помага на мен и канала ми. Между другото, от Германия може да събнеш през телефон. Да, много хора ми казаха. Другите ми казаха, че в Германия и в чуждите стрим дава да събнеш. Да, съм Германия, вата и може. Ма още не съм пробвал. Ко беше това? Защо къщата ми експлодира, може ли да знам? Всички на мапа бяха убити от хакер, май. Алаха. И тук що се превърнах в снежен човек? Еми. Еми, явно... Явно ще направим онлайн. И в GTA онлайн. What the fuck, хакер? It's a me, Mario! You piece of fuck! Какво се случва? Няма проблем, всичко е наред. Гледам трупове тука. О, да, мисля, че разбирам каква е лайката. Трябва да бутаме кутиите и кутиите парат. It's a me, Mario! Гледайте какъв е плана. Плана е следния. Тия хора скачат и ги блъскат там. Аз виждам двама човека е тука. Кои ще им скокна на веждите, май. О, шет! Той ще не се вижда на пръсън, бе. Чакай сега. Оле, тук има някакъв, който е жив. Да, ще го убим, не се притесняйте. Не, няма да го убим, няма да мога да скокнем толкова. Дали успях? О май гад, почти се закачих горе. Утика падна долу, на спирката. Хабиби, спиш ли добре? Мажеш ли се? Много добре спа, ти кой правиш би? Хаба душа? Как си ба? Съм та скивал. От гад на арестуваха за жицата, помниш ли? Добре го помня, братко. Долго. Затворето беше студено, ама ние с тебе се топлихме. Имаше мишки. Големи. Ама имаше да са един, нали? Имаше. Гледайте сега как се прави, гледайте ли? Чувам ли се? Хабиби, чуваш ли се? О, фак! Тие коли въобще могат ли да го... Оооо! Ники! Съжалявам! Главата ти ще бъде изпратена на родителите ти. За спомен. Някой от тях да се бъде джукват. Аз миналата игра си карах супер кежуал такъв и никой не ме закачеше, май. Що с какво правя? Къде застана, бах ти пича. Аз няма да... Чай, скоп. Убий ти го докато пара, бе! Оу, шит. От коя година играеш в Чики Фортес? Убий ти го. От бетата, фак! Оу, някакво ме удари, брат. Май взех някой с мене. Оооо, колко трупове изпадаха. Готик, какво мислиш за Doom цялостно като поредицата? Doom е хубава игра, съм играл преди много години. Вижте го това как е умрял. Яба, гру... Защо бе, Симпсон? Защо го направи, чик? Но ясно чаше за мен, Готик, грисус хиванар. Фак харк. О, но! О, I'm alive! Абе, знаете ли играта No Man's Sky? Аааа, взех му гумата. Понеже излиза след един месец горе-долу. Точно така, някак ми казах. Аз мисля, че начало ще излиза само за... Ух! Ууууу! No scope! Добре, скоп беше, ама... Готик, знаеш ли играта за Witcher 3? Да. Ноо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 Чай. Пак. НО! Я пак. Ооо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 
гледна точка това какво беше? Още паната! Оооо! Падна и го сплёснах в лицето и него! Готик on fire! Готика ги наказва, лошо, ей! О, това ми хареса. Как си падаш и пише и си викаш и всичко е наред, брат. Поне Готика... Поне Готика не му е снайпал. Ама Готика го снайпа... О-о. Брат, те сега от двете стрима напад... Сам аз ли съм жив, бе? Да. Не, има още някой. Не. О! О! Добре, време беше. О! Раунд, лузър. Саундфалата с тебе готика ли сме живи? Че, кой? Има един на земята, изящи го! Изящи го! А че, тук няма никой. Изящи го! И той е жив! Каче ще съм близо! Какво става тука, той е някакъв хакер? Готик, играл ли си партито? Не, не ме пускай, бе, Кириш! Лади нож. Ай, дей, набучкаха го в бъбрека! Ритай му трупа, бе! О, не, той идва! Ершот! Гледай се, гледай как се прави така. Уцели го във въздуха и той падна върху мене. Опа! The fuck? Опа, успех, успех, успех! Не! Слезай! Махи се от тук, това е моят дом. This is my swamp. То жълтия се е така. Уцели го с базуката въздуха. Уно, дос, трес, кватро! Фак, разминат се, чао, махи се. Бибит ми вика. Шит! О, но! Плиз, но, Джизус! Ярлар! И трупа, трупа ми как прилетя. Оооо, качвай се! Ершот! Убийте звяра! Не, той иска да издай готика, фъкът! Оооо, какъв ертайм! Оооо, още един път във въздуха! О, а така, убий него, браво! Браво. Кога не е фани тази ракета? Фани тази ракета! Фак не тази цели. Ви да не се опитвате, ама качите на покрива. Може би. Тос къв е лагав! Умри лагав! Speedway, това... Speedway е най-лагавото копеле в тази игра. О! Не, слезай. Bad boy, много лоша кола. Оле, някой от нашите тук е умрял. Стана, направя си го на пихтия, май. Мале, как успя да си изкрива толкова плата? Уно, до стрес! What the fuck? Какъв е този, бе? О, как е решето е убим! Това се едно играем Team Fortress със Соджери. О май гад, какъв е лагав! Не, спри! Кво става тук, бе? Махи се от тук. Моля се, плиз. Плиз, кола. Go home. Аз съм убих. Здравейте всички, аз съм Вената Хекс 47 и днес ще играем GTA 5 онлайн. И да, ами, какво да ви кажа? Абе, не всичките ли сме в отбор, значи аз не ви познавам героите, но... Има някакъв... Ти си с мен, да. От един отбор има един, рейпист. От един отбор има някакъв рейпист. С розов мустак. Те ни взривяват бидоните. Бидоните ни! На зелето бидоня, бе! Тайка! Но! Ще ми изсипят дървета отгоре на главата. Не, клапнай! Ще оставим. Бягай. Имате боби между другото, не забравяйте да си ги използвате. Оооо, фак! Ари се. Се председайте, всичко ще бъде наред. Ох, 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 мале, душата! Душата! Бетон така е. Фак. Това направя кайма. Ох, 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 ох.
Апетитните бомбички на халва, любимка! Де сте вие? Добре, аз заплувам тука в водата. Да, що не си заспула, бе? Що не играеш FIFA 16? Подготвям нещо за FIFA 16, но давай готик! Дай в гръб моето момче! Апетитните... Апетитните бомбички на халва, любимка, моето момче! Дай му! Горе, горе, в тяло, в ляло, в ляло, в ляло, в ляло, давай качи си на ляло. Там е единствен! Имам само две бомбички. Хвърли я! Давай! Бързо! Халвата! Пойнта халва, бе! И се пляснах, юс! И как такъв се чупи врата с едно, е, лайка ги във вък. Аз ги спайнах от всякъде отзаде в гърба. О, съба! Съборих го! От каста. Прай ти да кайма! Ей, това чака да изстреля. О, убико! Има още някой жив там, виждам го. Ето, наливай! Наливай, Кири! Давай! Не му давай да слезне! Бутай ти го! Бутай го, качай го горе! Има ли още някой? What the fuck беше това, бе? Право ги наприкме на кайма, ние всичките... И аз участвах по някакъв начин. Схемата е, че аз ще взема и тази супер гадна джипка и те ще ми пръснат сливата най-вероятно. Но, аз съм смел и вярвам, че ще успея. Go, bitches, go! Oh, а, няма брони! Оу, шит! Аз ви казах, че ще ми пръснат сливата. Леле, тука... Какво трябва да натискам, за да изплувам отгоре? Кой да натисна си я спутвам надолу? Просто даваш нагоре. Защо излича така, бе? Нека се скрим за този шперплат. Не, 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 ще изпадаш така, махни се. Айде, първата ни жертва. Първата жертва на шперплата. Just не се тръгнали тук и спаднах. Чакайте, аз се кача. О, пак! Не, не, не! О, бос! Чакайте! Давай! Чакай, никой не натиска Р, че ще стане лошо. Оле, това ще е много лошо, бе. Мога ли да клекна? Давай, давай! Давай! О! Не! Ама карайте, карайте! Карай, бе! Карай, бе! Познаш я, защо не кара, бе? What the fuck? Виж какво бавно! What the fuck, нямам повече патрони? Кажеш палко за себе с тако. Виж как си кажеш, къде си? Нямам патрони! Дай, go for me! Аз се тръгвам, чао! Гърда ти рай! Бягай! Оу! Трагна си да знаеш. Не, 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 чути се! Това си ли? Не! Остана! Един от нас ще падна. Айде бе! Чакай! Не карай! Готов съм! Не! Не му давай да кара напред! Айде! Дай! О, в топките! Не, топките му са бронирани! Ачкам ти! О, в топките! Не бе, защо на всичките топките са бронирани? My love! Не! Не исках да го убия, исках сам да го усъкате. Ти си отмъстил за тебе! Чакай! Не чакай бе! Не ги свечи бе! Давай бе! Нищо няма да стане вентът. Вената само лежи, бе ли? Удобно му е на вената, бе! Вена там си в безопасност. Няма да те отсирам. Какъв шанс. Ооо, ноу! А, че съм крив, не! Как? Не! Защо? Пак аз колко съм крив? А! У! У! О! У! Нашко! What the fuck, то? Защо е моя бил по въздуха, бах ти тъпото копане? Моя гадно. Аре бе, защо никой не кара? Абе, давайте! Чакайте, бе! Аз нека пори се пречука. Ля-ля-ля, маркетор се чупи, пичове! Мога да ги убия със средния си пръст! Маркето се щупи. Идвам! Давай! Идвам! Давай! Фак! Катастрофирах. Това си прави трък симулатор нашия. Гази! Не! Вената! Аз съм на мотора, бич! Идвам за тебе да ти давам средния пръстак. Аз не мога да си взема така...
Фак. А бомбоните, бомбоните пръвте... Рип! Дано магазин, че по на тази... Рип! Уху! То човек, мале, как го късна... Сега ще отрежим части, където умирам като пълен буклук. 20 пъти ще изглеждам като много добър. Е така, как ги убивам през храстите и ги наказвам. Ще изрежем тия 20 минути, където умирам като пълен църво. Всичко ще бъде наред, няма проблем. Камионите гледам, че се бият. Оу, фак! Давай! Йоп! Жив съм! Помощ! Жив съм бе! Не, ой май гад! Тихо! Защо не бе? Абе, брат, се някой в главата бе! А някой му съква и... О, бро! Май целих всеки път шибане камион! Паза ти гърба! Ама нищо друго! Е, сега ще ги нападна, няма да очакват човек, през камъка! Идвам! Браво, идвам, браво, момчета! Идвам! Леле, кой ти се така не е нормално, бе? Аз! Леле, мале! Не мога се векилиш! Дай! Бой! Всички на бордаж! Бой! Бой, бе! Yes! Прибил го! Shit! Свърши ми... Свършка ми амуниците, пак! Аре, не мога да уча никой, бе! О, фак, да сте никой! О, шит! Йо, фак! Охо, ще хетчот на нашия? Спасих се! Ще идем! Аз съм асистал! Не! Бързо! Бързо! Дай! Пичо, оставете го! На малко е! Напълно умря, бе! Абе, в гърба! Арде! Чу, оцелете го просто! Няма да го оцелеш, го припия! What the fuck?! Къде си? Опа! Остана. Аз съм скрит за тоя кактус, никой не може да ме убие, брат. Кактуса ме пази. Чакай! Кактуса е моята майка! Изпърлям ви! О, кактус! Кактуса ме предаде! Напускайте! Подни ме, мале! Помощ! Спайдърмен! Елави ме, къде ми се отпреба? Как ти покажа среден прос? Брат, че те настигне и ще те насиля анално! Е, не става човек, путаш го нищо не му правиш, гледай. Чакай, сега ще види той нищо не му прави. Оп, някой от нас ще го направи. Асана, къде ще ходиш? Май маймуно, мръсна. Нещо ти се разгубил тирана от тъжен изглежда от преданата ти гума май. Пий кръв, бе! Защо? Как е жив, бе? Тир мина през него. Ох, то нещо ми лази по нервичките. Мале на този другия... А, гумата! Гумата! Ра-та-та-та-та-та! Не, няма амуници! Би го смелето е! Той е крив, не мой да оцеля, човек, не мой да оцеля, аз вярвам, бе! Ай! Епични битки! Би го срътове! Да! Тук виждаме дуелът! Както се е водил през времето на джентълмените, където хора са стреляли с пиштой и са търкали в пустината като животни. Аре, да оцелихте! Двама са! Добре, топът наистина го... Yes! One on one! Не, ако ги убиш, двамата... Абе, иза кръв от него е, той хакер! Айде, бе! Оцелва земята и го убил, оцелва от тялото и не го убил, what the fuck? Матюнар! Ей, ти! Да, ти! Хареса ли ти този клип? Виждаш ли това копче? Прасне мой ринг лайк! Защото тайната е, че ние ютуберите са храним с лайкове. Долу, остави коментар, какво мислиш за видеото или ако имаш въпроси към мен. Аз нямам живот, тъй че чета всичко. Това беше всичко от мене и не забравяй да...